В днешното кинолошко време за губене. Време е за къпане, ресане, почистване на уши, очи, здравословни хигиенни процедури или иначе казано груминг. И още, обичат ли кучетата джакузи и спа процедури? От Теодора Гладишевска, развъдчик и професионален грумър, ще разберем как озонотерапията за домашни любимци помага при дерматологични и други здравословни проблеми. А Полина Райчева ще ни покаже какво е важно в ежемесечния хигиенен груминг на породата йоркширски териер. В рубриката ни «Човек-куче» нашият консултант, най-изтъкнатият български професионален треньор на кучета Венци Дачевски и неговите малки последователи представят най-новия член на семейството си. Представяме ви козлето Тошко, което не знае, че не е куче. И Мария и Деян, които вече могат почти всичко в обучението и правилното общуване с домашни любимци. Ще бъде весело и полезно. Последвайте ни! Здравейте на всички! В случая това кученце е порода йоркширски териер, името е Киви. Тя идва при нас, тъй като има кожни проблеми, кожата е доста мазна, отделя доста себум и съответно много бързо се обмазнява и отделя леко неприятна миризма. Заради това с нейните стопани сме решили да правиме едни процедури, ползваме така нашето джакузи, така нареченото зонотерапии, млечни бани, които доста хубаво дезинфекцират кожата, подбуждат имунната система, много добре се отразява, пък и кученцата, като свикнат вече с самите процедури, започват така и с удоволствие да се наслаждават на тях. Така че сега ще ви покажа какво правиме, когато в случая кученцето ни е с проблем на кожа и козина. Следваме ви. Хайде! Сега ще изкъпаме с лечебен шампуан, който е предписан от ветеринар. Спазваме, разбира се. Само ще пуснем водата да стане по-топла и да направя шампуана през това време. Винаги разтваряме шампуаните, независимо какво разреждане и дали са шампуани за разреждане, защото не искаме да нанасяме директно върху кожата. Това е като при нас хората, абсолютно същото, не е задължително и не е желателно директно да нанасяме шампуаните върху нас. Хубаво е да се разрежда с вода. Дори когато си къпаме кучето вкъщи, съм забелязала, че повечето хора вкъщи много ги е страх да мият главите на кучетата си. По принцип, хубаво е да се сложат тампончета, памук в ушите, за да може да не влиза вода и да се чувства стопанина спокоен да прави това и да знае, че дори да не успее на 100% да предпази ушите, няма как водата да достигне довътре и да, нали? Да навреди на ушното здраве, защото то всъщност е едно... Но е хубаво навсякъде да се намокри добре. Ето, аз съм хванала ушичките така, че да не може да влезе водата в тях. Гледам да не вкарвам по никакъв начин вода в носа, защото това също не е добре. Кучето може да се задави, но все пак около очите, където се събират горели, хубаво да намокра, за да може след това с шампуана да мога да изчиста. За очите ще ползвам друг шампуан, защото този е лечебен, доста силен, а пък все пак около очите, колкото и да пазиме, влиза пяна, затова имаме шампуан, който е за около очите, за лицето. Така. Взимаме си една гъба, най-лесно става по този начин. Вкъщи може да се ползва и домакинска гъбка за почистване на съдове, за да може да се разнесе най-е, защото повечето хора като си го разтворят, като го изсипат, целият шампуан заминава в мивката и нищо не остава по кучето. А с гъбка включително може и да се разтърка, да се нанесе добре, да не отива в канала.
Естествено, след къпането трябва да има едно добро изсушаване. Задължително. Независимо каква порода е, просто задължително хубаво изсушаване. Защото недоброто изсушаване води до всякакви развиване на микроорганизми, на гъбични инфекции, на всякакви такива. Ето виждате как съм хванала ушичките и ето тук пред очите хубаво разтривам, за да може да се размекнат горелчетата, които има. И после аз лично ползвам гребенче. Сега ще я оставим малко с шампуан. Измиваме втори път, за да съм сигурна, че хубаво всичко сме измили, защото все пак работим само с лечебен шампуан този път. Иначе, нали, когато правиме пред нормално кученце измиване, се къпе първо с дълбоко почистваш, след това се къпе вече с специализиран, дали ще хидратираш в случая на йоркито. Различните породи изискват различни шампуани. Така. Сега ще оставим мъничко и през това време ще напълниме нейната вана. Сега я пренасяме в джакузито. Нашата вана в случая има две функции. Едната е млечна баня. Това е много насищане на кислород във водата. А водата за в рамките на една минута става бяла, като мляко. Все едно това е Клеопатра. Държиме кученцата 10 минутки на това нещо, за да може хубаво кожата да се насити на кислород. Когато се насити на кислород, това стимулира кръвоносната система и подбужда имунната система. Съответно. И след това ще изключим млечната баня и ще пустим самия озон. Озона, какво представлява озона? Озон е вид газ, който се отделя във водата. И освен тези балончета, които прави тук, пускай този газ във водата, ще усетите миризмата започва да мирише на стерилизатор. Това нещо изключително хубаво почиства кожата и абсолютно всякакви видове бактерии, микроорганизми, когато се прави редовно, просто отпадат от кучето. Много са предпочитани за кучета, които са с алопеция, за кучета, които са с кожни проблеми. Включително много бързо се възстановяват след оперативно, вече нали, след като са махнати конците, става въпрос, нали, не докато да. Са с конци, но наистина наблюдаваме много добри резултати на повечето кучета, с които работиме. След банята и озонотерапията, кожата и козината трябва да бъдат внимателно и добре подсушени. В груминг салоните за тази цел се използват професионални сешуари, чиято въздушна струя не е с много висока температура, тъй като би увредила кожата на кучето. Приключихме и с тази фаза. Сега отиваме да й вържем една панделка, да оформиме, ако има нещо, някой косъмчета и да пускаме да си ходи госпожицата. Много наши клиенти ни питат как го правите, като го вържете и издържа толкова много време, ние като развържеме и след няколко часа вече е паднал от главата. Хващаме, пускаме косата, за да може да видите и вие. Хващаме с едно гребенче от едното ръбче на окото, едно триъгълниче. Хващаме от другото ръбче, едно триъгълниче. Събираме ги. Ето тук си добавяме, за да стане една хубава линия. От тук имаме права линия, от тук имаме права линия и гледаме и отзад да я направиме. Ние предпочитаме да връзваме кученцата на два пъти, за йоркитата става въпрос, защото когато се върже на едно, то винаги клепва напред. Независимо колко е късо, хората казват, направете го по-късо, за да ни влиза в очите. Когато е по-късо, много по-трудно се връзва и се събира тази козина отгоре. Затова взимаме едно ластиче.
Много е важно, когато връзваме ластик, да внимаваме да не прищипеме кожа в самия ластик. Ето, например, така да се сгъне кожата и да влезне в ластика, защото тогава спира да се кръвонасяда дадената област и стават рани и много неприятни неща. След като вържеме, хващаме най-отзад. Ето тези косъмчета, които са най-отзад на опашката, и леко ги издърпваме назад и ги пускаме. Когато ги издърпаме назад, най-предните косъмчета се отпускат и така очите на кученцето са отпуснати, не са опънати, не му пречи, не се опитва да си го махне, тъй като го опъва. И вече сме я вързали добре. Сега слагаме една пандалка за разкош. Ех, че красива стана киви. И за да може като се отърка в дивана да не клепне това цялото нещо напред, хващаме и останалата козинка от главата в повечето, на повечето йоркита. Тя си е русичка, така че лесно може да се види докъде е. Гледаме да не хванеме частите от ушите, за да не, да не изпитва дискомфорт и да се опитва да си маха пак ластичето. Да няма опънато, да не му е дискомфортно на кучето. Ако не му е дискомфортно, няма да се опитва да си маха нищо, напротив, ще му е удобно, комфортно и ще е щастливо. Така че я връщаме изкъпана и нагласена. И докато Киви е вече готова, а Теодора се подготвя за следващия си клиент, Поли ни разказва какви са особеностите на ежемесечния хигиенен груминг за породата йоркширски териер. Здравейте, това е Гризабела, много интересно име. Тя е наша клиентка от много години, редовна. Но днес е само за леко оформяне, защото излиза много навън и е доста студено и няма да скъсяваме козинката, само ще приведем в прекрасен вид. Ще оправим лапичките, уши, ногти. Това, което правя в момента, е по-скоро хигиенно оформяне на лапичките, бутушите и всичко останало. В изложбения груминг също се постригват лапите отдолу, но доста по-малко. Когато е с хигиенна цел, обираме малко повече, за да не се цапа толкова много кученцата. Особено когато излизат често навън, както е тя, тя ходи по много часове навън на разходка. И има нужда да си хубаво обрани кръчетата, за да е по-лесно миенето и поддържането през деня и след разходка. Въпреки че Йоркшира е куче, което е може би едно от най-удобните и предпочитани за домашен любимен, защото е дребно, не изисква много големи разходки, лесно е за отглеждане в апартамент. Козината е хипоалергична, могат да гледат хора, които имат алергии, особено дори силни алергии да имат към кучета, с Йоркшира нямат проблем. Но все пак е куче, което е с козина, която расте постоянно навсякъде и има нужда от ежемесечна поддръжка, защото тази козина трябва да се скъсява, особено на хигиенните места, като лапи, дупе, коремче, защото е необходимо да бъдат почистени, иначе задържат много мръсотия, когато има и козина върху тях. Ако не се подстригва редовно, ухото ще, на кучето ще клепне, защото козината натежава и пречупва хрущяла. И ако е много здрав хрущяла, в момента в който се подстрижат, ще се изправи пак ухото, но иначе рискуваме варианта да остане завинаги клепнало, ако се пречупи перманентно. Съответно на бебетата йоркита се постригват ушичките за пръв път още на 40-дневна възраст. Постригваме ушички, първо за да свикнат с процедурата, защото това ще им предстои цял живот. Второ, за да могат по-лесно да изправят ухото, да няма козина, която тежи, за да може по-лесно да се дигне ушенцето. Това е Кари. Специфичното при нея е, че нейният стопанин
иска лапечките да са постригани като на пудел. Не иска ето тук в тази част, където стъпва основно, мокри, секаля се, да има козинка, за да може като я измие, по-лесно да я подсушава, за да не се задържа влага и да е по-лесна поддръжката като цяло на самото кученце. Затова махаме всички косъмчета отдолу хубаво между пръстите, защото на Йоркито навсякъде му расте козина. Колкото расте на гръбчето, толкова расте между пръстите, толкова расте на ушите, толкова расте навсякъде. Така че хубаво навсякъде почистваме тези косъмчета. Ами, това е кари вече готова, направена с изрязани ногти, почистени уши, подстригана, причесана. Сега баща и вече е горе, тя го чу и очаква да се прибира вкъщи. След малко ще ви покажа как с Куни за толкова малко време успяхме да направим толкова много нови упражнения. Куни! Куни! Това е моето ново куче. Казва се Куни. Тати ходи специално до Америка, за да ми я донесе. Между другото, аз имам впечатление, че тя е супер умна и още от когато дойде, дадохме няколко дни, нали, да свикне с обстановката и после започнахме да тренираме и ми направи силно впечатление, че за супер кратко време спя да научи супер много упражнения. До място. На каква възраст? Браво. На 3 месеца, скоро ще направи 4. Тя е една от любимите ми кучета. Тя ще бъде твоя кученце? Да, мое. Да. Куни! За да имаш връзка с едно куче, първо трябва да го обичаш, да му връщаш внимание и да играеш с него. Трябва да го обучиш. Ние с нея първо започнах от седни и стигнахме до редом, да стои на място и такива неща. Тя е много послушна и сега да, ще ви демонстрирам. Първо, Куни, трябва да я научите да седне. Куни, горе. Как ги учим кученцата да седне? Ами, наградката стои малко над носа и буташ назад. Така сяда, после следващото е от седнала позиция, сваляш ръката надолу, за да легне. След това трябва да научиш да стои на място, което Куни или легнала, или седнала. Например, аз я уча, първо я научих седнала, после легнала. Място. Браво, момиче, супер! И всеки път, когато направи някоя команда правилно, би следвало да я похвалиш, за да видиш, че това нещо е правилно и че е хубаво. А когато прави нещо неправилно, трябва да я се скараш, за да разбере кое е правилно и кое не. Знаете, тати е треньор на кучета и аз прекарвам време с него и той ми показва как трябва да науча кучетата ми да тренират правилно и да изпълняват правилно командите. Аз мисля да стана певица, но това няма да ми пречи да се занимавам с кучета. Аз пак ще си имам кучета и животни, просто ще бъда певица. Аз, например, не мога без нея. В момента, значи тя по принцип не скача толкова много, просто сега заради наградките. Подяло. И Куни,
принцип, за да установиш връзка с куче, трябва да му обръщаш най-много внимание. Аз понеже искам тя да е моето куче, сега се старая по нея. През цялото време да съм с нея, понеже аз супер много искам да си е лично моя, понеже те си избират един стопанин, който си е един за тях. И аз много искам тя да си е моето кученце. Аз имам една австралийска овчарка, Шърли, която с нея хода на много изложби и с нея сме си много близки. Аз я чувствам като сестра. Също има едно куче, което е... Тя се казва Джия. Тя е родена една седмица преди мен. И аз я чувствам като кака. Тя ме пази. Аз я обичам като моя сестра и я приемам като моя сестра, както и Куин. Аз я чувствам като малка сестричка и какво мислят другите не е от значение, защото тя си е моя малка сестричка и аз я приемам като такава. Сега всичките ни животни ги приемам като част от нашето семейство. Котки, кучета, папагали, Тошко, всички. Тошко е нашата козичка. Аз съм далеч от мисълта, че той е наясно, че е козле, тъй като той живее с кучета, с кокошки, с хора, с котки и той е животно, което има нужда да бъде част от семейство, независимо какво е това семейство. За щастие ние може да му задоволим тази потребност, тъй като сме много и всякакви видове вкъщи. Но с него сме абсолютна атракция, тъй като, както го виждате тук, той има връзка с нас. Излизайки навън, дали сме в парка, по улицата, на полето или където иде, той е пуснат и той е с нас. Още от бебе много се забавляваше да тича с децата, да се гони, да подскача. Това да спи на дивана не го коментираме и съответно от време на време да се качи дори на масата, когато да се опита да се качи, не че не се случва и да се качва. И така, емоции. Живота от малък ми е тръгнал с всякакви животни. За щастие имам възможността да дам този живот и на моите деца. В какъв свят ще живеят те, какво ще направят със собствения си живот, това зависи от тях. Както каза Мария, тя не възнамерява да бъде като мен, тя възнамерява да бъде себе си. А ти какъв искаш да станеш като пораснеш? Като тати ли си или какъв? Като мен? Други какви планове имаш? Каква работа искаш да имаш? Ако не стана президент, ще стана полицай. Ако не стана полицай, ще стана военен. Ако не стана военен, ще стана доктор. Ето, дай пет. Това е план. Това е новият член на нашето семейство, поредният нов член, Род Валера. Род. Род е мой и много си го обичам. Какво правите двамата заедно? Играем си. Играете си. А обучиш ли го на нещо? Тати ми показва неща и аз после ги повтарям. Да. Род. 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 Кученцето трябва да го подготвя първоначално за изпълнение на дадената команда. Междувременно да съм показал и на детето как се изпълнява с жест. Вижда ли нямаш нещо друго в джоба? Добре, Михай, да използвай другата награда. С нея ще бъде по-мотивиран. Него му останал парченце хляб от тренировката с козлето. И кучето, съответно, след като се е докоснало до месото, игнорира хляба. Та, както и да е, това е съвместен процес, който не стартира, когато дойде кучето, а общо взето, когато дойде детето, да го възпиташ, да обича животните, да знае как се държи с тях, да има отношение, да му даваме семейния пример в това какво и как трябва да правим с домашните си любимци. И когато дойде животинчето на детенцето, съответно нещата се случват, има спойка между тях, започват да играят, започват да комуникират, те стават специални един за друг. И във времето
ще направят не само много силна и добра връзка, а вярвам, че ще имаме възможността и да ги видим как се представят вече и като напреднал тандем. Както, разбира се, ще бъде и Мария с всяко едно куче, до което се докосне, или животно по-скоро. След тази весела среща, която ни припомни, че членовете на едно семейство понякога не са от един вид, е време козлето, което не знае, че не е куче, да се отправи към своята груминг процедура. Ако днешните участници във време за губене са били забавни за вас, а съветите на професионалните грумери полезни, то не пропускайте и следващия ни брой. До скоро!